школу сум. Учам. Сега ти вземам книга и ти уча. Книги. Имам. Химия. Имаме. X плюс. Виждам X минус Y плюс M. Сега трябва. Гледайте го. Видите, аз съм 12-то отделение. Ако ми е гласът како на дете, ама 12-то отделение сум. Да вратам книгата за точка за машина. И се плесна, бе. И всеки я закачаме на столичката. И. Ова снимай. Айде. И аз съм тука. Лакова куча. Ака? Не, ака. Чекай, че го вратиме на место. Айде, Ева, съм в школа. Абе, на страничка нищо не чекля.